Ами както ви казахме, 17-ти е. Мотивите са факт, внесени са в деловодството вече официално. Тоест надяваме се, че всякакви спекулации, че няма мотиви, че няма готовност, не са затворени. А мотивите вече са публични, всеки от вас може да ги изчете в детайли, те са 10 страници. Те са политическа част, конкретно по сектори, няколко сектора, които засягаме. Разбира се, съвсем конкретиката остава за дебата и за дните около дебата. Защото в едни мотиви не може да бъде изписано всичко. Мотивите са политическата аргументация, защо искаме този вот на недоверие. Как точно адресирам той? Към кого? И как точно звучи? Ами както са правилата на парламента. По правилник, вотовете на недоверие се внасят срещу правителството. Така е и формулирано, срещу правителството. За провала в политиката за борба с корупцията. Трябваше ли точно сега да се опитвате да правите саботаж в началото на европредседателството? Не приемаме вота за недоверие за саботаж, а за отговор на 83% от българските граждани, които считат, че това им е проблем номер едно. Не можахте ли го направите преди много време? Може ли кратко резюме на мотивите? Включително и на европейските страни, които виждате напоследък, че отбелязват това като проблем номер едно. Освен това, борбата с корупцията и всичките прояви, опозиционни и вот на недоверие е проевропейска политика, а не антиевропейска. Идете да попитате някой европейски лидер, съгласен ли е за 6 месеца да се затвори борбата с корупцията и нищо да не се говори, защото някоя държава е председател. Когато има проблемите, трябва да се решават. Госпожо Нинова, може ли кратко резюме на мотивите да направите и кои са сферите, които атакувате управляващите конкретно? Да, не е отговорила. Моля ви, запознайте се подробно, вече са публични, но здравеопазване, обществени поръчки, строителство и саниране, контрабанда. Така, да ги обобща най-много, защото са 10 страници, вече от днес можете да ги четете. Моля? Дайте ни възможност тогава да го направим. Кажете, каква е целта на вота на недоверие след като систематично... Да, на всички ще отговоря, да. И защо останахте? Внесохме 80 гласа, това са гласовете на нашата парламентарна група. И от това гласуване ще проличи има ли воля за борба с корупцията и не. Кой иска да се бори с корупцията и кой не. Така че народните представители са свободни да се определят при гласуването си какво искат. И по-добре, сами алтернатива на статуквото, етикет на което статукво, един от етикетите е корупция. И това няма човек, който да не го казва и в България и навън. По-добре сами срещу корупцията, отколкото част от статуквото, което брани корупцията. Вие виждате какво случи сега в залата. Отхвърлиха предложението за анкетна комисия за санирането. Защо? Нека да я направим, нека да видим истината. Страх ли ви е? Госпожо Нинова, ще има и контраргументи. Ще има и контраргументи на вашите. Вие чувствате ли се уязвими парламентарната група на БСП и въобще годините назад на тема корупция? Да, виждаме, че те се готвят за такава позиция. Ма и вие сте били корумпирани, значи не говорете за корупция. Изключително грешна позиция. Да, по време на всички управления е имало случаи на корупционни практики и никой не отрича това. Разликата и въпроса днес е друг. Осъзнаваме ли, че ножа опрял до кокове, че на това трябва да се сложи край? Осъзнаваме ли, че това е бич номер едно за България, и за бедността, и за доходи, и за всичко? Ние го осъзнаваме и искаме всички мерки, за да се намали корупцията. Те не го осъзнават и искат да продължат по същия начин. Казвайки, ама и вие сте били някога корумпирани, затова не се обаждайте. А така докъде ще го докарам? Утре друг ще управлява и някой ще поставя въпрос за корупция и пак ще му върне топката. Ма и ти си корумпиран. И какво? Кой проблем решаваме така? Да, добре, всички сме имали проблеми. Готови ли сме сега? Стискаме ръцете и казваме, корупцията е бич номер едно за България. И тръгваме на безкомпромисна борба с нея. Подобно. Крайната цел обикновено на всеки вот на недоверие е спаяне на правителството. Единствено сама ли обаче БСП може да управлява, ако политично приемам, че само... Да не стигаме до... Единствено сама ли може да управлява БСП, след като сама внася този вот на недоверие? Да не стигаме до тези пророчества, да. Единствено сама ли, госпожа Нинова, може БСП да управлява? А това е важен въпрос. Единствено сама ли БСП може да управлява, след като сама внася този вот на недоверие? И каква алтернатива предлагате? Казах ви, че не говорим за пророчества и кой, кога и с кого ще управлява. Днес България има проблем номер едно – корупция, от която 10 милиарда изчезват.
а са необходими тези пари. И правителството мълчи. Това е проблем, който трябва да се реши. Оттам дата, кой с кого ще управлява, е съвсем друга тема. Сега, попитахте ме за финансовата стабилност. Много вярвам тези доклади да видят бял свят. И там ще откриете много от конкретиката, за която ме питате. Има тежки констатации на правоохранителните органи, че системите на приходните агенции са пробити, че в тях се влиза от множество точки, че се заличават данни на акцизни стоки, поради което не се внася акцизите деца на определени стойности, които не мога да ви споделя, защото е класифицирана информация. Мога само да правя изводи и обобщения, но не мога да ви кажа конкретно. И затова искаме тези доклади да видят бял свят. Дали чрез разсекретяване, дали чрез заседание на залата, но всеки депутат да може да види какво пише там. А отговори ли и народа да види? Госпожа Караянчева, отговори ли ви за това искане? Не, още не. Още нямате отговор. Не давате ли възможност така на правителството още веднъж да докаже успехи? Уверявам ви, че ако прочетете тези доклади, няма да има изобщо нужда от дебат за вот на недоверие. Уверявам. Да видите числата, да видите изводите на ДАНС. Изобщо няма да ми питате какви са ни аргументите за вот на недоверие за корупция. Там е казано съвсем ясно. Благодаря.